съгласите за това интервю и честито за наградата от конкурса на BAI Дигитални иноватори в образованието. Най-напред кажете какво значи тази награда за вас и как кандидатствахте всъщност и как стигнахте до, точно до, до категорията технологични иновации. Благодаря. Благодаря за поздравленията. Искам да кажа, че тази награда значи разтърсна много за мен. Тя е едно признание за цялостния труд, който положихме и аз и разбира се целият екип на Джо Томас Едисън. Защо точно технологични иновации? Може би защото в случая бях малко в ролята на организатор и на помощник на целия ни екип да премине лесно процеса от обичайния начин на преподаване към дистанционния начин на преподаване. Моята дейност включваше подпомагане не само на учителите, но също така на родителите, обучение на децата, наблюдение на целия процес, организация на този процес. Ако мога така да започна малко по-отрано, да разкажа малко повече за себе си. Моята работа с децата и въобще дистанционна работа с децата не започва от момента, в който в България стартира дистанционното обучение, а още през 2014 година реализирах един проект с децата от Шоу Томас Едисън, като в този момент аз точно не работих с Томас Едисън. Аз съм дългогодишен IT-специалист. И идеята да направя съвместен проект с училището беше експериментална. Хрумна ми интересна идея, която знаех, че не беше прилагана до сега в България. И става въпрос за това, за интегрирането и адаптирането специално за деца на една технология, която се използва в процесите на работа в почти всички големи компании към днешна дата. Такива големи компании като Microsoft, IBM и много други използват този модел на менажиране на работата и работа в екипи. И аз реших да използвам този модел наистина експериментално, така с една нотка на недоверие от тогавашните ми колеги, които аз се консултирах в компанията, която работих тогава. И въпреки всичко, този модел се оказа успешен. Децата за първи път с такава технология се приложи при деца в начално обучение. Те бяха четвъртокласници тогава. Правила съм свое проучване чрез интернет. Търсила съм дали някъде по света някой е правил нещо подобно с толкова малки деца. Но истината е, че опити за такъв тип, налагане на такъв тип технологии, става дума за agile технологии, в училищното образование беше правено на много малко места в света. Аз открих в някои от северните държави бяха правени опити, но далеч от това, което всъщност ние реализирахме. За да може този процес да се случи, аз направих своето проучване, намерих такава истинска система, софтуерна система, с която децата работиха. Направихме им реални акаунти, те си разделиха на отбори и повториха наистина процеси, които се случват в реалния живот и в работата. Те си ги повториха в училище под формата на училищен проект. Съответно, в рамките на този проект те изработваха различни неща, включително софтуерни продукти. И видяха как всъщност се случват нещата в една софтуерна фирма. Това беше целта. И беше много успешно. С този проект, тогава и с децата, ние кандидатствахме в първото издание на конкурса Superstem България. И за мое удовлетворение, огромна изненада, нашия проект спечели първо място тогава. И това по някакъв начин ме насочи към работата по проекти с деца и още работата с деца. По-късно реших да премина да работя в Джо Томас Едисън. Получих такова предложение, точно специално свързано с работата с проекти. И така започна моят творчески път там. Последните няколко години успяхме да реализираме наистина стотици проекти в най-различни научни области.
И по този начин аз се ориентирах към технологиите и към по-иновационните практики в училище. До някъде огромна така причина аз да успея да приключа всички тези проекти, въобще да се занимавам с такъв тип дейност, има директорът на училището, госпожа Даниела Найденова, която дава много голяма свобода на преподавателите в тяхната научна и творческа дейност, така че те да могат да реализират много неща. Тя ми гласува огромно доверие, за което аз, разбира се, и благодаря. И така към настоящия момент можем да се похвалим с доста иновативни практики, не само, разбира се, дистанционни, но и в тази насока също. Идеята, която ми хрумна, още въобще идвайки в училището, беше то да се насочи повече към STEM науките. Това ми беше основна идея, основна цел. И през миналата година аз успях да реализирам на живо, не онлайн, доста STEM проекти, заедно с моите колеги. Доколкото разбрах, тъй като е минало вече интервюто на другата моя колежка, госпожа Петя Велева, която също спечели награда в конкурса Дигитални иноватори, тя е споменала и е разказала доста, но аз също ще поразкажа така в общи линии нашите успехи като училище. Ние се насочихме към STEM проекти, спечелихме и допълнително награди, отново в конкурса Супер STEM България. И всъщност тази силно започнала за нас година, започна с това, че нашето училище спечели първа награда и титлата STEM училище на България. Този конкурс включваше гимназии, професионални училища от цяла България. Десетки учители се явиха. Аз спечелих и първа награда, съответно и в категорията STEM Ambassador of Technology, или с други думи, STEM посланник, учител по технологии за България. Това ми даде така една много хубава награда, която ще се възползвам, ако не беше ситуацията с коронавируса в България. Получих предложение и покана, всъщност лична покана от менеджера по обучителни проекти на Carnegie Science Center в Пенсилвания, в щатите. И аз трябваше да бъда в момента гост в този център, но заради коронавируса нещата се отложиха за до година, когато се надявам да се оправят и наистина да посетя една специална обучителна програма в щатите, в която най-добрите учители от цял свят, които се занимават с STEM конкурси и науки, се събират на едно място и обменят добри практики. Надявам се това да се случи. Също така, нашите добри практики, които ние, разбира се, желаем да споделим, ги поднесохме и под формата на презентации, които продължаваме да споделяме цяла година, да кажем. И на една от тези публични презентации нашето училище отново получи програма. Това е от Българска академия на науките, Института по математика и информатика, които ни наградиха отново за иновации в областта на STEM. Нашите практики да каним известни учени, хора от бизнеса, от университети, от учителни институти, да ги каним на място, ние да им ходим на гости, по този начин да споделяме знания за децата, за бизнеса, за образованието, за различни теми. Всичко това беше достигнало един праг в момента, в който започнаха първите ограничителни мерки с коронавирус. И ние се отзвахме в ситуация, в която трябваше да бързо да вземем решение дали прекъсваме това, което сме започнали, което толкова успешно вече се случва цяла година в нашето училище, или трябва да се примирим и да приемем да ограничим силно нашите дейности. В този момент нашия екип, вместо да се обезкуражи, така получи допълнително форсиране от обстоятелствата и всъщност събрахме, направихме един брейнсторминг, мислихме много активно как да добрим нещата
и видяхме в цялата тази ситуация, видяхме възможност, огромна възможност. Видяхме, че вместо да бъдем ограничени, всъщност ние имаме много повече възможности да каним много повече хора, много повече външни лектори, да включваме децата и да ги водим до кътчета по целия свят. И така започнаха да се раждат в нас идеи за различни виртуални инициативи. Заради случая с извънредното положение и така нататък. Извинявам се, тъй като прекъснах за 15 секунди и някъде и малко изгубих, но да, продължете. Ще го видите после на записа, защото смятам. Да, да. И така, реализирахме много хубави инициативи. В един момент започна дистанционното обучение и ние трябваше да се активизираме, да съберем сили, да измислим как да протече от тук нататък целият този процес, всичките тези прекрасни STEM практики, които сме създали. И решението, което измислихме, е колкото може повече от нещата, които имахме като практики, ние да ги превърнем в виртуални практики. Тоест всичко да го изнесем онлайн, колкото е възможно. Това трябваше, разбира се, да бъде планирано, да бъдат планирани ресурси, да бъдат планирани и обмислени времеви пояси, учители, връзки с, разбира се, с институциите, с които работим заедно, да се прецени много добре как това ще влезе в учебната програма, тъй като нашето желание не беше децата да стоят 8 часа последователно плътно пред компютъра, както това с другите училища. Трябваше да прецени нашата учебна програма, да преценим кое да остане, кое да отпадне. По какъв начин да съберем повече и дейност така, да намалим натоварването на децата. Това ни беше основната идея. И тази насока всъщност работихме усилено точно 3 дни преди началото на дистанционното обучение. Организирахме всичко и успяхме да стартираме без нито един ден забавяне, без тази седмица на изчакване, която имаше при доста от другите училища. Ние бяхме напълно готови и когато на 16 март стартира нашето електронно обучение, ние продължихме така, сякаш въобще това не е нещо ново. Просто се включихме и започнахме. Бяхме планирали предварително, бяхме изтестили различни системи, пробвали, бяхме провели обучение на нашите учители, за да може все пак да ни тръгне сходно нещата, защото те, това е ясно, че имат много въпроси. Съответно, аз като преподавател по IT и онези от нашите колеги, които също бяхме наясни, ние бяхме постоянно нон-стоп на линия, като една съпортна линия създадохме, така че да може да подпомагаме всички деца, учители, родители. Доколкото разбирам от казаното сега, вие сте супер иновативни и от преди това, така че не ви се е наложила някаква рязка промяна, да кажем, от днес за утре, ами... Значи, от днес за утре може да се каже, че беше включването всичко. И сте могли да се... Да. Да, но не ги било непознато, нали? Да, но не мога да кажа, че е бил тотално непознато. В интерес наистина това случва варианти за Google класна стая няколко месеца преди самото електронно обучение да започне. Обсъждала съм този въпрос с нашия директор, учители, дискутирали сме, имали сме го идея, даже не във връзка с коронавируса, защото никой не знаеше това ще случи. А по-скоро като идея да преминем към един по-интересен, оригинален начин на преподаване. В крайна сметка, нещата протекоха много гладко, смея да кажа, при нас. На мен ми помага това, че аз правих аналогия между нашия начин на провеждане и начин на провеждане на други училища за подобна информация. Т.е. правих едно сравнение през начин как да подобрим процеса. Кои неща трябва да отпаднат, кои да се засилят. Интересно беше, че когато планирахме учебната програма, ние бяхме много гъвкави. И ние, примерно, за разлика от други училища, ние преценихме, че едно от нещата, които не е хубаво да отпадат, това е спорт. Предоставихме онлайн спорт, като само искам да отбележа, че в нашето училище включената камера и микрофон на учениците е абсолютно задължително. Нямаше варианта учителя да си изнася урока и учениците да са скрити някъде отзад, да си цъкат на игрички,
да правят нещо друго. Това абсолютно невъзможно беше при нас да се случи. Нещо повече, видяхме децата не само да са на линия, т.е. да са с включена камера и микрофон, ние ги следяхме и как се държат пред камера. Това беше от огромно значение. Дали се държат културно, седят културно, защото пак тези хора след няколко години ще пораснат, ще влязат в бизнеса, ще присъстват на бизнес срещи, те трябва да имат култура на поведение и да знаят как трябва да се държат по време на един такъв разговор. И като това е бъдещето, независимо дали с коронавирус или без, хората, които работят в компании, знаят конференцията разговори с тези и доста често при тях камерата е включена и ти трябва да си на линия, да знаеш как да се държиш. Така че ние сме ги държали и чисто като дисциплина децата изкъсно. Не сме позволявали те да отсъстват или да лъжат, да се опитат да заобиколят по някакъв начин учебния процес, както сме да кажа, че доста практички съм виждала в други училища, други процеси. В общи линии сме се старали максимално да обхванем децата и да не ги оставяме за децата. Но блоковото струпване на часове при нас не беше не така, както беше при другите. Планирахме да има максимум 2-3 часа едно струпване на часове, след което децата задължително имаха почивка, по-късно имаха часове за спорт. Имахме си даже айкидо онлайн, понеже предлагаме в нашето училище и този вид спорт. И се старахме децата да не залежават, да не се допуска това отпускане от застояването в къщи. Интересен факт е, че нашите родители също се възползваха и се включваха в тези часове заедно с децата си. И като стана въпрос за родителите и за учебната програма, една от интересните иновации, които предложихме, бяха така наречените виртуални стаи. Тези виртуални стаи се случваха основно през уикенда, като в тях ние обмислихме интересна учебна програма както за учениците, така и забавления и актуални теми за родителите. Правили сме виртуални стаи, които са изцяло за родители, на интересни за тях теми, включително и спорт по време на карантина. Намирахме лектори, които да отговорят на тези теми. Например, когато решихме, че ще направим виртуални стаи за родители с спорт по време на карантина, поканихме съответно фитнес инструктор, който се занимава специално с изготвяне специално такива програми за хора, които имат нужда от раздвижване. Правихме интересни виртуални стаи ботварски за родителите. Месихме заедно казанак на Великден. Между другото, и аз не бях месила казанак, признавам си. Това беше на мен за първи път. И аз самата така успях да науча нещо благодарение на виртуалните стаи. И това пак като общо занимание? Това да, като общо занимание. Да. Ние стигнахме до тези занимания, след като видяхме, че карантините като цяло не действа добре нито на децата, нито на родителите. И решихме да се погрижиме за тяхното психическо здраве, не само за реалното. Намирахме им интересни теми, които да ги забавляват. Но имахме и друга цел, тъй като имаме доста родители, които не се познават помежду си, особено между класовете и нас, и това е нормално. Благодарение тези класни стаи, ние постигнахме нещо като team building и за родителите. Те се опознаха взаимно. Освен това, подпомагайки ги да свикват да работят с технологиите, ние всъщност ги понаучихме на доста неща. Аз всъщност съм помагала на много от родителите в това да се включат, да участват, да поддържат разговора. Всякакви технически проблеми съм помагала, съм била на среща. Включително имах един случай, в който се наложи дистанционно да направим анализ на компютъра на един наш ученик, като чрез такава ремоут програма. Свързахме с него и компютър, за да усетим какво е проблема, защо не може по-насилно да участва в тази. Така че, истина, през цялото това време, освен интересните занимания и лекции, които сме осигурявали на нашите родители, ние поддържахме и, да кажем, и тяхната култура, техническа култура, и ги подпомагахме да могат свободно да работят с тези инструменти, така и децата им. Защото няма да се налага родителите да помагат на децата си. Това е неизбежно, особено когато обучението е дистанционно.
и самите родители също имаха нужда да чувстват увереност, че те могат да го направят, те могат да подпомогнат за децата, те могат да отворят работите. Интересните лектори, които сме канили през уикендите, ще ви избера само някои от тях, защото са наистина много. Имахме лектори по роботика, които даже направиха демонстрации на децата. Заедно с децата писаха кода на програмата, която управлява роботите. С наши партньори, такива, например, са RoboPartners, които напълно доброволно от тяхна страна решиха да се включат в тези наши виртуални стаи и не само да разкажат за професията, за професиите, свързани с роботика и програмиране, но и да покажат практически уроки на децата. Получиха се изключително успешни тези стаи. Имахме по математика, по литература, на най-различни теми сме имали виртуални стаи. Даже имахме стаи по писане на стихове, където наши деца писаха стихове, заедно с българския поет Владо Любанов. Много хубаво се получиха тези стаи, защото освен така едно приобщаване, което се получава и към технологиите, и помежду си, нали, т.е. децата, ученици в случая се сближават, когато участват в такава виртуална стая, работят заедно, те научават и много нова информация, която или няма време в училище, или може би е както допълнителна информация. Например, когато става въпрос за литературно студио, децата учиха какво е хайп поезия, научиха имената на известни поети, не само тези, които принципно биха учили в часовете по литература, и научиха как да пишат ритмична стъпка, забавляваха се и се получи наистина много приятно. Даже бяхме желание, ние организирахме още няколко такива стаи. Нали, това дойде от самите ученици. Те харесаха стаята и те пожелаваха да има допълнително такива стаи. Тоест, те не са имали нищо против, да кажем, извън седмичните си задължения учебни и да участват в такива общи мероприятия и през уикенда. Да, и да. Са имали желание явно, да. Да, защото това ги разнообрази. Освен това им даде възможност да общуват повече, макар и виртуално, тъй като все пак виртуалното общуване не е като реалното общуване. Някакъв начин децата се липсват един на други, а тези допълнителни часове им дадоха възможност малко повече да общуват помежду си. И също така да научат нови интересни неща по един начин, който не ги обременява, тъй като ние не сме включвали домашна работа или изпитване в тези виртуални стаи. Те бяха изключително по доброволен принцип. Т.е. децата се записваха за тях и наистина се писали на стаи до много големи впечатления. Примерно стаи с 40-50 деца. Като впечатлението в виртуалните стаи, разбира се, не беше ограничен за даден клас. Преценявахме, че дадена стая, примерно, може да се проведе в първи, втори, трети клас, така че там са писали децата и инфраструктури, с тях между желание ученици от три различни класа. Също така, освен на тези виртуални стаи, провеждахме така наречените виртуални уроци, които пък се случваха в рамките на учебната седмица. Там не беше лесно да намерим свободен слот в времеви, в който да ги позиционираме. Старахме се, когато е възможно, те да се случват част от учебния час. Това, например, по информационни технологии, когато дойде моментът ние да изучаваме урок с 5 и 6 клас, който е специално за сигурност в интернет. Аз поканих директора на Националната лаборатория по компютърни вируси, госпожа Дитна Полемирова, която изнесе изключително интересна лекция пред нашите ученици, точно тема как да защитят мобилните телефони, мобилните устройства от вируси, къде да ги очакват. Това беше много интересно и за нея самата, тъй като тя никога не беше изнасяла лекция пред толкова малки деца. Като цяло тя работи с големи ученици и студенти. Имаше известно съмнение как ще прочете лекцията, дали ще се получи. Всъщност толкова много и хареса самата лекция, че доброволно ни предложи и осъществи още една такава с нашите деца, което е комплимент за нас и за децата, разбира се. Такъв сорт включвания имахме дори едно от най-интересните ни беше в час по география. Нашия преподавател по география включи студент от университета в Куинсланд, в Австралия, която ни изнесе изключително интересна лекция и дори видео беше заснела такива специални видеоматериали
на флора и фауна. И тъй като това съвпадна с учебното съдържание в този момент, децата изучаваха континента Австралия, то допълни по един много хубав начин техния урок и създаде такива незабравими спомени, да видят, примерно, кенгуру бягащото плажа в Австралия, прилепи, папагали, които се разхождат свободно върху къщите на хората и други такива интересни моменти от живота там. Така че ние пак успяхме този тип STEM инструменти да ги използваме в редовните часове. Проведохме много интересни виртуални часове, включително по китайски език. Имахме част, която децата случихме да научихме много за китайската култура, всъщност, даже много повече за китайската култура, отколкото за самия език. Това беше много ценен този урок. И по някакъв начин нашите деца се разнообразиха. Уроците им вече не бяха толкова протичащи по обичайния начин. И това допринесе за тяхната мотивация, която, знаете, по време на дистанционното обучение, основният проблем е с мотивацията. Децата малко губят така връзка с реалността, защото в един момент им се струва, сякаш това не се случва наистина. Нали? То, ти не виждаш учителя пред себе си, ами там нещо се случва на компютъра. Но благодарение на тези всички виртуални инициативи, които измислихме, ние не позволихме на децата да изгубят мотивацията. До последно те работиха с изключително голям интерес. Ще разкажа накратко за още няколко интересни виртуални инициативи. Едната от тях беше тази, която провеждахме аз и госпожа Велева по история. Разбира се, изключителна благодарност към госпожа Велева и към това, че тя се съгласи да обединим два напълно противоречащи си на пръв поглед предмета, история и информационни технологии, и да реализираме бинарни уроци. Нашите бинарни уроци позволиха да съкратим времето за престой на децата пред компютъра, тъй като обединявайки... Не, интернет е окей. Моя лектор някъде се изгуби. Видях отново. Пълна ли се? Да, вече да. Малко пак прекъснах. Споменахте за комбиниране на история и информационни технологии. Да. Ние проведохме така наречените бинарни уроци, които представляват двама преподавателя, влизат заедно в час и изнасят заедно уроци, като търсят пресечните точки между предметните връзки между техните предмети. В случая нашата комбинация беше много оригинална, тъй като ние освен че си преподавахме заедно уроците, давахме на децата да изпълняват едни задания. Те изпълняваха екипи, което стимулираше и работата в екипната дейност, която е извън рамките на децата. Тоест, освен че ние в екипа ги занимаваха, за да изпълнят своето задание, те трябваше да се организират абсолютно самостоятелно в екип и извън училище, тоест в тяхното свободно време, да се свържат помежду си и да могат да изработят проектите, които ние оценявахме накрая заедно, като всеки от преподавателите оценяваше според неговия си предмет. Това, което търси и очаква да види, такива подробности може да видите, между другото, и в електронния вестник, който заедно с моята колежка Петя Велева правим и качваме на нашата Facebook страница. Там може да намерите издания. Горе-долу всеки месец имаме издания на този електронен вестник, който по-късно печатаме и на хартиено тяло. И там може да видите, има и снимки, има и подробности за нашите стаи. Но като цяло, идеята е, че на децата ми поставяхме необичайни задачи, при които не може да се прави копипейст от интернет. Тоест, те трябваше абсолютно да работят и то в екип, да намерят общ език, да преодолеят дори някакви неразбирателства, които може да имат помежду си. Екипите, между другото, не бяха постоянни, случващо да ги сменяме, да правим промени в тях, така че децата трябваше да се нагажат и да свикват да работят с новите си колеги в екипа. И техните проекти, които ние накрая оценявахме,
трябваше да комбинират знания и по двата предмета. Тоест, нямаше как само със знания по единия да бъде осъществен на този предмет. Един пример, да кажем, когато 5-6 клас изучаваха електронни таблици по информационни технологии, едно от заданията, което примерно сме им дали с колежката Велева, е да изработят такава електронна таблица, като аз държах да използват онлайн приложения за електронни таблици, за да може съвместно целият екип едновременно да работи в тази таблица. Като бидейки разделени на екипи, имаше съревнование между екипите, кой ще направи най-хубавата таблица. И примерно тази таблица, която аз съм им дала да направят, е да кажем менюто на ресторант в Древна Елада. В случая те трябваше да намерят тази историческа информация, какво се е консумирало в този период като храна, каква цена, парична единица и така нататък, което съвпадаше, да кажем, с урока за Древна Елада, който в момента те изучаваха пък по история. И за да намерят такава информация, понякога те нямаше откъде да извадят от интернет. Това означаваше, че екипът трябва да поиска допълнителна информация от другата по история, т.е. те трябва да се научат как да търсят и да искат информация. И накрая тази информация трябваше да я пречупят, да обработят и да извадят най-важното и да ни го представят. Като след като проектът е готов, екипът трябва да изготви една презентация, която я представя пред всички, пред целия клас, отново онлайн, сподели екрана си, да разкажат всеки от екипа с какво е допринесъл. И това също беше важно за нас като информация, как са се разделили задачите, какви проблеми са имали и да представят самия проект. След като реализирахме няколко такива проекта, в връзка с това, че се консултирахме с CMI България, това е Project Management Institute, във връзка с управлението на проекти, специално, за да видим дали може по някакъв начин да подпомогнем на децата в тяхната проектна дейност. Те ни даваха много хубави идеи и една от тях беше за една много добра практика, която се използва и в ден днешен във всички компании, когато хората работят в екипи. Тази практика е след края на всеки проект екипите да се съберат и да си обсъдят нещата, как са протекли техните проекти, дали нещо могат да променят. Кои са били хубавите неща, които са се случили, кои са били лошите неща и просто да си направят едни изводи за тях. Така че за следващия проект да могат да се справят по-добре. В този начин, всъщност, нашите ученици във всичките класове, които се включиха в проектната ни дейност, това са 3, 4, 5, 6 клас, работиха по този начин. В такъв тип екипи и с такива проектни дейности, като в зависимост от това, кой какво изучава, 3, 4 клас има за компютърно моделиране, те правиха проекти по компютърно моделиране и вместо история комбинирахме при тях пък с преподавателя по човек и общество. Така че тази практика се прехвърли при по-малките и мога да кажа, че беше доста успешна. Аз доколкото разбирам до сега, изглежда, че вие даже в това дистанционно обучение сте направили всичко по-забавно, отколкото било по принцип. Толкова много инициативи. Всъщност, една от причините, ако ме попитате как съм успяла да впечатля журито, смятам, че не толкова наградите, които съм спечелила за отчетството и самото отчетството. Най-много смятам, че допринеси имейлите на нашите благодарни родители и ученици, които ми позволиха да ги питам и представиха всъщност тези писма и препоръки. И аз съм ги приложила към моето портфолио, с което кандидатствах. В тях те наистина така откровено казват своето мнение, плюсовете, минусите от дистанционното обучение и как смятат, че в случая как аз съм се справила според тях. И тяхната оценка беше изключително висока. За мен това е най-ценното нещо, всъщност, че самите родители оценяват това, което ние сме направили. И тяхната оценка за това, доколко децата им са научени да работят самостоятелно с технологии, как се справят, напредват ли, научават ли повече от това, което е заложено в учебната програма, усвояват ли нови умения, въобще цялостното им впечатление
Смятам, че това най-много е натежало, тъй като получих ни прекрасни препоръки от тях, а и от нашите партньори, институции, с които работихме и с които реализирахме много съвместни онлайн инициативи. И всъщност, това, с което бих искала да завърша, е, че в момента, нали, ние още не знаем как ще започнем обучението на есен, но ако ние започнем онлайн, нашето учество е абсолютно готово. Дори смятаме да подобрим много това, което сме постигнали и направили до момента. Смятаме да вкараме много нови неща, да го допълним, да го подобрим, така че то да бъде още по-успешно. Да, тъй като има много учители, които са преминали през различни предизвикателства. Например, на някакъв блок по-сложно да преминат в дигитален формат, трябва, нали, да се обучат също така. Някои, не всички ученици са разполагали с техника, така че да се включват в уроците, тъй като едно 4-членно семейство с двама работещи родители дистанционно и двама ученика едва ли има 4 лаптопа и всякакви такива предизвикателства. Да. Но при вас наистина, доколкото чувам, всичко изглежда наистина страхотно и сте успели да ги заинтригувате, така че те да не загубят си дух и да продължат. В крайна сметка учената година е свършила успешно. Първо, повлияли на успеха по някакъв начин преминаването в дистанционна форма? И второ, как смятате на това евентуално, тъй като явно дистанционната форма хората разбраха, че е успешна, да кажем малко или много училище, не да се изключи присъствения вариант, но да се въведат примерно 1-2 дни в седмицата за в бъдеще, които да са по такъв начин, така че децата примерно да свикват и в двата варианта, в дигиталния свят и в реалния. Значи първо бих искала да кажа за предизвикателства, защото имахме много предизвикателства. И по отношение на материалната база. Дори аз като преподавател имах проблем, защото в къщата 5 човека, 4-ма постоянно бяхме онлайн, а стаите имахме малко борба за това как, да, кой откъде да се включи. Всъщност аз съм го изпитала на собствен гръб това, което са изпитали родителите. Тоест, когато много хора едновременно трябва да ползват малко ресурси. Така че от моя страна изключително добре разбирах родителите и затова и се старах по всякакъв начин да ги подпомогна. Имали сме случай на ученик, който се оказа, че лаптопа, с който разполага, не може да му върши работа. И това момче изкара до края на дистанционното обучение със своя телефон. Смартфон в случая. За мен беше предизвикателството да му помогна, да го обуча и да му покажа как може да прави всичко чрез своя смартфон, включително и домашните, за които преди малко споменах. Защото за това и държах да ползваме онлайн продукти на уважавани компании, тъй като те имат съответно мобилни версии, които могат да се ползват и през смартфони или през по-малки устройства, защото не си деца разполагат с лаптопи. Това беше и като основа и при избора всъщност на платформа. Ние ползваме професионална платформа за обучение, така че възможността да може да се работи през по-малки мобилни устройства беше с огромно значение. И фактът, че наш ученик по този начин да приключи успешно учебната година, показва, че той първо се е научил изключително добре да работи с технологиите, да се справя с всякакви ситуации, може да прави презентация през смартфона си, без може да представите, нали, как се е справил. Да прави ли таблици и така нататък документи, за него нямаше никакъв проблем. Смятам, че решения се намират за всяка ситуация. Важно е да се реагира веднага, нали, да не се оставя проблема, да не се оставя проблемите да се натрупват с времето. Така че каквито проблеми да сме имали технически, ние самите, нали, като училище, успяхме да се решим. Успяха и нашите ученици да се справят. Имало е моменти, когато някой ученик може да предаде домашно,
не може да извърши някаква задача, която е поставена от учител, но в този случай бяхме в постоянна комуникация, това беше няколко можеха. Постоянна комуникация учениците с учителите, отделно родителите с учителите, отделно учителите помежду си. Правихме си онлайн родителски срещи, правихме си онлайн срещи между учителите, правихме дори онлайн обществен съвет в училище. Така че тази постоянна комуникация помогна ние да се справим с ситуацията. Сигурна съм, че каквото сме изпитали ние като трудности, сме изпитали в другите отделени. Отношение на следващите въпроси. Дали смятам, че е удачна формата? Аз пак ви казвам, за нашите учениците дефектът се оказа ефект. Тоест, видяхме, да, че така се оказва. Може много по-лесно да каним лектори, за които не се да е затруднение, да дойдат да бъдат лекции при нас. Ние самите може да ходим лесно на гости на някои, включително и да Австралия. И сигурно решихме още като институционалното обучение, ние решихме, че ще го запазим като форма на работа, даже продължаваме. И в момента нашата обучителна система да си я ползваме, дори като комуникационен канал, там качваме и в момента неща, свързани с предстоящата учебна година. Например, литературата за литература или някакви други неща. Тоест ние продължаваме да си ползваме всичките инструменти, просто видяхме потенциала им. И след като веднъж сме видели този потенциал, не смятаме да се отказваме от него. Със сигурност ще си ползваме когато, колкото можем, дистанционните форми. Смятаме, ние в момента си водихме паралелно двете, по време на нашето лятно училище, защото ние предлагаме такова лятно училище за децата. И, примерно, родителите, които не пожелаха да пуснат децата си на това лятно училище, някакъв допълнителен вид занимание, за тях имаше опцията да получават всъщност информацията отново дистанционно, т.е. преподавателя си води урока дистанционно и нажива за тези, които решат да го стават на живо. И всъщност, точно тук може да се търсят двете варианти, така както ние, примерно, тръгнахме от една виртуална стая, пък взехме, че създадохме виртуални стаи, виртуални уроци, виртуални лекции, виртуален рожден ден създадохме и какво ли още не. Така могат да се роят вариациите и комбинациите между дистанционното обучение и реалното обучение. Смея да кажа, че аз съм облагодетелствана като преподавател по информационни технологии, защото с информационните технологии е по-лесно. Доста по-лесно е, отколкото да кажем с предмет, който изисква практическо упражнение, присъствие вече преподавател на живо, който да помогне, да насочи, да пипне, ако трябва. Но това не означава, че не могат да се намерят заместители. За мен лично нищо не може да замести живото преподаване. Това трябва да е ясно на хората, дори тези в Министерство на образованието, че няма как нормалното, обичайното начин на преподаване няма как да бъде заменено. Но като допълнителна форма, като допълваща форма, той има огромни плюсове. Това трябва да се знае. И аз се радвам, че толкова много учители в България видяха тези плюсове. В крайна сметка, сигурна съм, че не само тези учители, които бяха наградени на конкурса Дигитални иноватори, но и много други, които са кандидатствали, са успели да видят ползите от дистанционното обучение, независимо дали е онлайн, дали е синхронно, дали е асинхронно, и да покажат толкова добри неща, колкото се случиха. Определено съм оптимист и смятам, че като допълваща форма и заместваща тогава, когато не може да се проведе обичайното обучение, има бъдеще, дистанционното обучение. Тоест, може за напред да се направи един добър баланс, примерно, и да... Едното да не е за сметка на другото, ами да се използват и двете. Смятам, че могат да се провеждат дистанционно изпити. За ученика, който се явява на този изпит, да има камера, да има някой, който да го наблюдава
това, както примерно наблюдават. Моя племенник се яви на изпит за кандидатстване в технически университет. По този начин. Спокойно можеше и матурата пред децата да се проведе по този начин, но може би наредбите, които са в момента юридически нещата регламентирани, вероятно няма и подготовка за такъв вид провеждане, но аз смятам, че в бъдеще дори и дистанционното изпитване ще стане практика. Не само в технически университет, се полагам и на други места. В момента част от университетите го приложиха, други не. Всичко зависеше от подготовката, която има даденото учебно заведение. Да. Дали е подготвено за такова нещо или не. На всички случаи всички трябва да сме подготвени, защото виждаме колко внезапно стават промените. И трябва да, не трябва да разчитаме, че ако 30 години нещо е вървяло и се е случвало така, не трябва да разчитаме, че трябва да са гъвкави и това е, което ние се опитваме да учим и нашите ученици. Да са гъвкави. Не е дали бутона на една програма се казва еди как се намира на конкретна позиция, а до година ще или ще го няма, или въобще няма се намира там, а умението да учиш постоянно, да си гъвкав и да можеш да реагираш на всяка ситуация. Тоест да знаеш и да очакваш, че могат да се случат най-различни неща. Така че това също е част от обучението на нашите деца и също едно от нещата, по които ние ще продължим да работим. Вие имахте и още някакъв въпрос, но аз не мога да се сетя в момента. Ами то това бяха, които питат специално. Добре. Добре. Ако това е всичко, искам да отправя само едно накрая, едно пожелание към всички деца и преподаватели. Пожелавам им да започнем на живо учебната година и да изкараме колкото можем повече така. Но ако не се случи така, моето пожелание е децата и учителите колкото може повече да учат неща, свързани с новите технологии и да се ориентират на там. И колко може да се извлекат това, което се случи? Какви плюсове докарат това положение и какви са минусите? И какво може да извлечем за българското образование, за учителите и така нататък? Смятам, че всяко едно училище и преподавателите от него би трябвало да направят за тях си една равносметка, както децата да след проектите се правят, така и ние като преподаватели трябва да си направим една равносметка в края на учебната година и да видим дали сме постигнали този образователен стандарт, който искаме и да си отговорим честно на въпроса дали децата са били до край, дали са били мотивирани или сме ги изгубили някъде по пътя. Това е нещо, което, пак казвам, всеки преподавател, всяко училище трябва да се даде тази разносметка. И ако случайно нали, стигна до извода, че не е окей 8 часа онлайн обучение с изключена камера и микрофон на учениците, тогава тези преподаватели трябва да се помислят какво да направят, така че това да не се случва. Дали технически трябва да променят обезпечението, за да не им пречи факта, че децата ще са с пусната камера. Дали трябва да се раздели класа на групи. Дали учебната програма не трябва да мине една сериозна метла през нея и тази програма да се съкрати и да останат само тези неща, които е необходимо да бъдат онлайн. За да може те поне да се случват качествено. С пусната камера, с пуснат микрофон, с наблюдение за това какво се случва в класа. Нали, имам примера на моя син, той е в друго училище, и неговото електронно обучение, което нали, с изключена камера и изключен микрофон, мога да кажа, че той доволно го проспа. Значи те го изгубиха за каузата още може би след първите 2 дни. Какво е чул и колко е участвал, мога само да гадая. За мен това, това не е. За мен това е... отчитане, подбиване на номера, в смисъл, ето ние сме преподали някакъв материал,
Аз съм застанала пред камерата, изпяла съм урока и така. Всъщност, и доброто електронно обучение е това, което не е повторение на процеса, който се е случвал на живо пред камерата. Не е идеята, ти като си застанал на катедрата и си казал урока, да застанеш пред камерата и пак да кажеш същия урок. Ефекта не е същия. Като с онлайн обучението, ако трябва да запишеш филмчета, да намериш интересна информация в интернет, да я предоставиш на децата, да се възползваш от всичко, което можеш да намериш. И това е, което нашето образование според мен не го разбра. Там е проблема, че не бяха подготвени цяло според мен учителите, училищата и директорите не бяха подготвени. Героизъм е факта, че те успяха все пак да се включат и да свършат това, което свършат, но те са си взели според мен изводите и за бъдеще съм сигурен, че всеки от тия преподаватели ще има какво да подобри, какво да допълни. За нас лично, ние също си взехме изводи. Ние също видяхме коя е точката, до която деца и родители могат да издържат чисто психически. Не е случайно, че нашето училище реши да предложи със специалисти много семинари, допълнително само за родителите, за това как да се справят по време на карантина с децата, с възпитанието на децата, как да преодолеят целият този труден психически процес. И за нас като училище, ние видяхме кой е успешният модел. Намерихме този модел. Не казвам, че е станало веднага, не казвам, че е станало, нали, без грешки или без такива неща, но просто в един момент видяхме колко могат да понесат децата и колко ние трябва да кога ние трябва да реагираме и да намалим темпото и или да променим нещо така, че да не изгубим детското любопитство и тази детска аудитория, която ни слуша всеки ден. Също така, ние няколко пъти променихме обема на домашните. Съобразихме се с това, че децата, като стоят пред устройствата през деня за уроците, извършването на домашната работа означава още допълнителен престой там. Това ни просвети ни една лампичка, че няма как този процес, който се е случил преди, да се случи и по време на дистанционното обучение. И точно това е урока, който смятам, че образованието трябва да научи. Че трябва да следи отсреща реципиента, как реагира, как му се отразява това нещо и да бъде гъвкав и да се ориентира по него. Тоест да се ориентират по учениците, защото в крайна сметка всички ние имаме интерес тези ученици да не изостанат, да не изгубят своето желание и да напреднат. А по отношение на това, дали децата прекаляват с технологиите, значи прекаляването той идва и от нас. Ако ние прекалено много ги държим пред компютрите, вината за това да прекаляват е и в нас. Трябва родителите също да бъдат ангажирани, те задължително трябва да бъдат ангажирани в процеса и също да проследяват поне в момента, в който обучението приключи остатъкът до деня, какво време децата им продължават да изкарват през устройство? Дали и какво търсят пред тези устройства? Със сигурност не е решение на едно дете, което цял ден е било на училище. Учило е по някакъв начин се натоварило, защото то не може да излиза навънка. Няма какво да разнообрази. Не е решение да му кажеш, забранявам ти да играеш компютърните. Ами ако ние вземем всичките игри на това дете, то какво му става? Значи това не е решението. Решението по-скоро е децата да им се говори. Много да им се говори и много да им се обяснява за ползата и за вредата и да се намери някаква златна среда. Колко ще се предстоява, кое ще се ползва, кога ще се ползва, като и двете страни трябва да направят компромис, за да има разбирателство. Крайна сметка. За мен лично най-уязвимата група, поне от тези, които аз съм наблюдавала в нашето училище, бяха учениците от 2-ри и 3-ти клас. Първи клас, сега ще са малки, имат нали, там родителите си ги следят малко или много, това е нормално, нали, подпомагат процеса. Но в този трети клас се научиха да бъдат доста самостоятелни в работата с инструментите за онлайн обучението и сами се правят домашните и така нататък. И те обаче най-малко осъзнават вредата, защото са най-малки. 5-6 клас са вече големи, изработили са някакви навици,
разбират и това, което нали, им се споделя. Докато втори, трети клас изведнъж получиха неограничен достъп до технологии, който преди това не са имали. Преди това те не са били толкова, не им е било толкова позволявано от родителите. Втори, трети, четвърти клас да имат достъп. Чуваме ли се? Защото пак ми изчезна картината. Така че това е и по отношение на използването на технологии. Сигурност, внимание от страна на преподавателите, от организаторите, от тези, които планират учебната програма и разбира се, съдействие, силно съдействие от страна на родителите.